Основното средство в едно C Enterprise ERP за планиране на материалните разходи за изготвяне на продукция се явяват спецификациите. Спецификацията е списък с материали, използвани при производството на изделията. Спецификациите се съхраняват в справочника спецификации на номенклатурата. Този справочник може да бъде организиран по желание на ползвателя в йерархична структура с неограничено ниво на йерархия. По своята същност спецификациите могат да бъдат два вида – сборни и пълни. Сборните имат единичен изход, т.е. от списъка с комплектуващи се създава едно изделие. Пълните могат да бъдат с множествен изход, от списъка с комплектуващи се създава повече от едно изделие. В самата спецификация се оказва номенклатурата, за която е предназначена, а също и количеството на изходящите номенклатури. Въвежда се и съответен код. Освен избраната потребителска кодификация на спецификациите, е възможна и работа с версии. В таб изходни комплектоващи се оказват изходните номенклатури със своите имена, количества и статии на разход. За всяка номенклатура се оказва на коя операция от технологичната карта е нужен съответния материал. Ако е нужно и се води съответната отчетност, в таб върнати отпадъци се отбелязва какви отпадъци остават след обработката на материалите. В таб допълнително се оказва какво е състоянието на спецификацията, коя е датата на утвърждаване и кой е отговорен за нея. Когато спецификацията е готова за ползване в производството, на тази дата тя се установява като основна от бутон "Установи като основна".